Здравейте! Вие сте с BG Psychology и тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е избора на партньор и връзката с нарцисист. Избора на партньор е едно от най-важните неща в живота на човека. Има много какво да се каже в тази посока и смятам в бъдещи видеа да разгледаме други аспекти на избора на партньор. Защо обаче реших да се спра конкретно на темата за връзката с нарцисист? Като човек, който се занимава с психология и психотерапия, се интересувам от всичко в тази област и съм абониран за различни страници и сайтове. Темата за връзката с нарцисист е широко разпространена не само там, но и в множество други сайтове, които не са специализирани и са от общ характер. Те са пълни с статии от сорта на как да разпознаем нарцисист, как да избягваме нарцисист, имаме трудности с някого, може би е нарцисист, как да се отървем от нарцисиста, как да се противопоставим на нарцисист и много други. Сега нека разгледаме няколко статии по тази тема. Отваряме Google и пишем как да разпознаем нарцисиста. Google ни предлага и сходни търсения. Тоест, това са неща, които хората са търсили, свързани с връзката с нарцисиста. Думите на нарцисиста, връзка с нарцисист, раздяла с нарцисист, токсичен нарцисизъм, как да се държим с нарцисист, как да се отървем от него, жертва на нарцисист и нарцисист-манипулатор. Отварям първата статия и тя се казва как да разпознаем нарцисиста, съветите на жена, преживяла тежък брак. Нека разгледаме какви съвети дава тя за това да можем да разпознаем нарцисиста. Той ще ви бомбардира с любов, ще ви преследва, ще провокира съжалението ви, ще прилага класически трик, за да ви задържи в примката си. Ще ви захвърли като непотребна вещ. Ще направи опит да се върне в живота ви. Според авторът на статията, хората в такива връзки нямат обяснение защо са се подали на чара на нарцисиста, защо именно те са нейният избор, нито как е възможно човек, който ги обича, да се отнася с тях по този начин. Имате съветите, има и на края на статията готов отговор с това какво да правите. Той гласи: не се подавайте на това, защото тази история отново няма да е щастлив край за вас. Напротив, много вероятно е този път тя да завърши по много по-лош начин. Повече от готовият отговор, на мен ми е интересно тези въпроси за това защо са се подали на чара на нарцисиста, защо именно те са неговият избор и как е възможно човек, който обича, да се отнася по този начин. Отворил съм още няколко статии, в тях ще видим, че нарцисистите, изглежда има и скрити нарцисисти. Също така, че става въпрос за токсични връзки, що се отнася до нарцисистите, за легендата за младия нарцис, т.е. за произхода на този термин нарцисизъм, за това, че явно има и вреден и здрав нарцисизъм, поне в тази статия се твърди това нещо.
Но последната статия, която отворих, тя се казва "Кое е най-смъртоносното оръжие на нарцисиста в психологическата война". Веднага ми прави впечатление, че изглежда този нарцисист има смъртоносно оръжие. И в случая в отношенията с него има психологическа война. Към края на статията има няколко интересни изречения, които гласят: всеки човек, който е във връзка с нарцисист, трябва да знае, че всеки път, когато нарцисистът го обвинява в нещо, всъщност говори за себе си. Информацията, която ви предоставя, докато ви обвинява, може да ви помогне да го опознаете по-добре. Много по-добре, отколкото той самият се познава. Това, според мен, е едно много интересно твърдение, но в статията се поднася по такъв начин, все едно се отнася само до хората, които са нарцисисти. Аз бих попитал какво, ако можем да отнесем това и до другите хора, и какво, ако можем да отнесем това до нас самите. Това, според мен, са въпроси, които си заслужава да бъдат разгледани. В тези статии има доста готови отговори. Ако желаете готов отговор, можете да го намерите там и можете да спрете това видео до тук. Ако обаче искате да разгледаме в дълбочина темата за нарцисистите и за връзката с тях, ако имате още въпроси, то настанете се удобно, защото най-интересното предстои. Когато кажем нарцисист, говорим ли обаче за едно и също нещо? Защо един човек е нарцисист? Защо избираме такъв човек за партньор? Защо именно нас избира такъв човек? Преди да разгледаме тези въпроси, е важно да отбележим, че готови отговори няма. Това, което намираме в такива статии, е едно обобщение. Никой не е написал статия специално за вас. Всяка връзка е различна и всеки човек е уникален. Ако искате да разберете защо готовите отговори могат да бъдат подвеждащи, можете да изгледате видеото ми "Дават ли психолозите съвети?". В психологията понятието нарцисизъм се използва като показател и може да се измерва. Той показва в каква степен един човек е себелюбив, егоистичен, егоцентричен, обичащ само единствено себе си. В психиатрията има раздел, който описва различни личностови разстройства. И нарцистичното е едно от тях. Описва се като тежко нарушение в структурата на характера и поведението. Проявява се това нарцистично личностово разстройство като усещане за величественост и грандиозност, за силна нужда от внимание и възхищение от другите хора. Проявява се също така с липса на емпатия. Т.е. тези хора не могат да съчувстват на другите хора, а по-скоро ги използват като обекти. Също така, те имат прекомерно високи нереалистични представи за собствената си личност. Т.е. за значимост, за висока интелигентност, за различни умения и други. Хората с такова личностово разстройство са неспособни да понасят критика,
но често те самите са в позиция да критикуват останалите. Когато говорим за нарцисизъм и психоанализа, общото, което мога да изведа от двата речника, с които разполагам, е, че става въпрос за любов, насочена към себе си, и собственото тяло е инвестирано като любовен обект. Има първичен и вторичен нарцисизъм. Също така съществува нарцистичен избор на обект, при който другия човек се избира, т.е. ние се влюбваме в него, всъщност заради това, че той е като нас, т.е. той прилича на нас. Това е, т.е. още един начин ние да обичаме себе си през някой друг. Съществува допускането за едно първоначално състояние на нарцисизъм, което се отнася до всички хора. При това състояние ние сме идеални и сме неделими от другите хора, сякаш сме едно цяло с тях. Всичко, което приемем за негативно в нас, го приписваме на външния свят, за да защитим крехката си детска психика. Другият съществува за нас по-скоро като обект, който да ни задоволява, успокоява и наобщо да се грижи за нас. Ако можем да дадем пример за това, то е мама, която сякаш съществува само единствено за да се грижи за нас, да ни обича, да ни се радва и няма друго в нейния живот. Нейният живот е едно цяло с нашия живот. Постепенно с израстването започва едно психично отделяне от хората, които се грижат за нас. Тогава вече ние не сме идеални, но се появяват идеалите, които ние искаме да следваме. Вече не сме най-добри във всичко, но се борим да сме добри в нещата, които са важни за нас. Другите са отделни от нас и имат собствени отделни от нашите желания и ние ги зачитаме. И в тях и в нас има неща, които харесваме и не харесваме. На този етап вече сме способни да си дадем сметка, че мама има и други интереси освен нас. Мама ходи на работа, мама има интерес към татко и прекарва самостоятелно време с него. Тя има интереси и хобита извън мен. Това дава начало на нашите търсения и желания да комуникираме с другите, да се включим активно в отношенията с тях и да ни е грижа. Този преход обаче никак не е лесен и не е гарантиран за всеки един човек. Има теории, които казват, че ако детето срещне някаква голяма трудност, то може да не направи тази крачка. Има теории, според които всеки човек прави избор дали да се откаже от тази позиция на първоначален нарцисизъм и да се включи в живота на другите по един нов и различен начин. Ако ние самите не можем да се справим с нашите собствени емоции и желания, не бихме могли да се справим и с тези на другите хора. Решението в този случай може да бъде да не зачитаме емоциите на другите и техните желания и да ги третираме като обекти. Ако ви е интересна темата за човешките отношения като обекти и субекти,
можете да видите това видео. Темата за нарцисизма е много голяма и темата за личностовите разстройства също. Аз представям само някои от теориите в опит да синтезирам многото информация. Ако имате въпроси и желание за по-подробно разглеждане на някои от засегнатите теми, оставете коментар под видеото. Защо избираме нарцисист за връзка или защо той избира нас? Ако смятаме, че нарцисиста ни е избрал нас за връзка и уловил в мрежите, то ние поставяме себе си в пасивна позиция. Все едно сме обекти и нямаме собствена воля. Тоест, това е някой, който прави с нас каквото е решил. Ние сме пасивни. Ако допуснем обаче, че ние играем активна роля в връзката и че ние също избираме, то тогава можем да си отговорим на въпроса защо го избираме. Спомняте ли си изреченията, на които обърнахме внимание в последната статия? Те се отнасяха до това, че всичко, което говори нарцисиста, се отнася до него самия. Тук обаче ние можем да се запитаме. А какво ако това се отнася също така и до другите хора? И какво ако това нещо може да бъде отнесено до нас самите? Казваме, че нарцисиста мисли само за себе си. Че смята, че той е най-добрия. Възможно ли обаче ние да носим тези същите неща в себе си? Част от теориите на човешкото развитие подкрепят това и казват, че то е нещо присъщо за всяко човешко същество. Въпросът е как се справяме с това. В този случай се оказва, че ние сме се свързали с човек, който изразява нашите собствени трудности. Ние може би не сме си дали сметка, че също бихме искали да сме най-страхотните, че искаме другите да дават всичко, за да задоволят потребностите ни и да сме идеални в техните очи. В този случай нарцисиста може да се окаже онази част от нас, с която ние имаме трудности да се справим. Тоест нашият собствен нарцисизъм. Оказва се, че във връзката това са едни роли, в които влизаме и ние, и другия, в случая нарцисиста. Как обаче да се справим и да излезем от тези роли? Отговорът на този въпрос не е един и общ за всички. Всеки намира своя собствен отговор. Въпросът е, че за да се стигне до там, да се намери отговор, първо човек трябва да разбере себе си. Това е едната страна, т.е. човек да изследва себе си. Ако разбираме и приемаме себе си и собствените си нарцистични страни, собствените си идеализации и трудностите свързани с тях, ще стоим по съвсем различен начин в една връзка. С това се опитвам да кажа, че другият може да играе ролята на огледало за нас самите. Огледало, в което да видим части от самите себе си. Разгледал съм подробно темата за огледалото и проекцията в отношенията в едно мое предишно видео, което можете да го
погледнете. Има неща, които не са очевидни за нас. Там обаче на помощ ни идват другите хора. Те не могат да ни дадат готови отговори, но можем да разберем много за себе си, ако се вгледаме в отношенията с тях и в какви позиции сме един спрямо друг. Това нещо може да разшири нашия хоризонт за тези невидими неща и ние можем да ги анализираме. Да открием по този начин нашите собствени отговори, които никой не може да ни даде обобщено и на готово. Това беше всичко от мен за днес. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го, споделете го, така че да достигне до повече хора и се абонирайте за канала за последващи видеа. Благодаря за вниманието.